разход в продължение на 10 години. Обзалагам се, че нямате бележките да си докажете всички доходи. И ако имате разлика от 150 000 лева, да ви вземат имуществото един път по компи, втори път по наказателно дело. Ние за щастие сме в абсолютна безопасност, но моля ви... Вие сте класически случаи на гугутки, които смятат, че са в абсолютна безопасност. Вървете при близките на поредните задържани на порция и ги питайте, дали те не са смятали като вас, дали не са ме слушали като вас, смятайки, че всичко това е пито и платено, че тях не може да ги засегне, че няма никога да се стигне до тях, защото те са извън тази проблематика. Политически